2301. Инак... О, окей. Ами, като мото ви сме на Македония. И днес ще фащаме 933. Чувствате се, какво ще правим с 933 на Македония? Осмицата ли ще бъде НЕП? Това ще бъде шестицата. Да, добре. Така. Това ни е втория трамкар за днеска. Такъв тип, а дори не сме ходили до 11-ката. Да, някакво. Така. То трамвай мисля, че скоро време съм го снимал, така че няма нужда да му правим детайлите. Малко е мръсничък. Интересни съндъци и уникални са. И поне са му правили дупките. Не като други трамваи. Като 701, за съжаление. И да, до някъде. Това е. Отдавна съм се возила на шестица с трамка, ще отида и там да седна. Ако са износени, но пък имат винчета, за да не падат. Води да лапа това. Еми, да сме заедно, прилично изглежда трамвая. Звукът. Място за ръката, стойките са добре, макар че щове са добре, иначе. Едно. Някъде около 3 педи място за ръката. Предоставъчно ми е, за така са удобни. Дръжка. Това е прекрасен звук. Последният път, по който съм се движил в този район с трамкар, освен днеска, беше когато 11-ката беше временно през Ботев. 34-13. Има уникален инвентар. Вече ми се стори, че това е трети трамкар. Да, ти там провери в терминала, ако не снимаш. Провери за други интересни неща, и каруси, трамкари. И каруси няма, аз провери. Тогава провери за трамкари на други линии, освен на това. Не мога да повярвам, аз съм на Пиротска с трамкар. Някакво спомените ти се връщат в момента. На някои от тях им работят тези неща, малко. Разбираш, че си се возил с това в училище. Да, служиш 933 напомня. Напомня, че с 929 бях ходил на неща. О, за малко си каза, че за малко си помислих, че видеото е на пауза. Да отидем на Сагейна. Не, има само един по 6 или... Предната секция се клади. Предната секция се клади. Много топло тук е. Но пък има климатик технология. В другите държави имат климатици, модерни неща. При нас има течение. В другите държави имат супер парната, при нас има тенеки парна. В другите държави имат системи за сцепление, ние имаме съндъци с пясък. Забавлявам се. Виж там как свети човек. Се вижда, че свети лампичката на това. Не на това лампичката, но
вече си. Не знам дали си. Тук има прекрасна гледка, но няма си изкрия телефона, но в принцип има. Що е? Аз кога да съм бил промъртял човек? Най-10 от 10 спирката. Веднъж бях тука и един пич просто реши, че му е достатъчно всичко и се качи на покрива на една кола. За да си скача по покрива на колита. Да се лайтава, да и се случи. Скочи на една кола, скочи на друга и си слеса на тротуара, пича. Тоест, примерно е така е спрял и той скочи на тази кола, после скочи на камиона, примерно, и си скочи на това. Модерни проблеми, модерни решения. Модерни решения. Какво се шуми, че мога да завъртате? Как е законно дете да се вози в това нещо? Що е? Трамвая, идеята му е да... Идеята, задачата му и животът му е за да вози всички. Те врати са много безопасни, да не работят за деца е много. Брат, тия врати, мога детето да ги задържи с един пръст. Нито си ги дръвличи, нито нищо. Сана номер 1 по-малко вири зор. Повечето номер 1 пък има система, която веднага отваря, която сигнализира веднага след това да вратите, което пак. Твоите любими краставици? Тяхната искаш... Те не са за деца, но ако знаеш как да ги ползваш, натискаш бутона, просто до затова има бутон там, ако не се затваря вратата, натискаш бутона, значи като това дете се беше разпищяло и аз това да натискам бутона, натисни бутона на човек, затова и на това има бутон. Толкова ли си смисъл някакво? В смисъл, после видя, че аз не натиснах бутона благодаря на машиниста. Ватмана, какъвто и да е. Затова се чувствам като анонимен герой. Някакви кабели там горе. Много ми е странно, когато хората мислят, че... това... Си мислят, че когато са Ватмана изцяло определя той какво ще... коя врата ще бъде отворена. Не е автоматично според хората. Той също може и да го направи. Може, обаче... Обикновено не го прави. В повечето случаи просто включва вратата и той се цъка. При трамварите сега е друго положение. Да, при трамварите Ватмана се решава врата, но форма всяко има различно, всяка врата има различно бутонче, няма общо отваряне. Да. Но при българските песите... При базовските не знам. При песите знам, че има и двете, може и да решиш коя врата бързо това. При базовските има само едното, само да цъкне един бутон и да са отключени вратите, но трябва да цъкне един бутон, за да се отвори. Да. Дали ти откъде знаеш? Буквално съм се возил много често. И съм забелязал, че буквално почти никога не се отварят всичките едновременно. Да, че този телефон, батерията му пада много бързо. Ах, красивата Софийска централна гара. В най-доброто състояние. Те сега ще видим в най-доброто състояние, най-доброто търсе. Да. Разминаваме с една тройка. Време е за най-интересното трасе. Така. Къде се вижда на камерата на предната секция? Секции са.
зарядната станция на електробусите. Видяш, от трамвай ще може да се разпадне тук. Не, преди съм се прижил тук. Не е било толкова. Различни ватмани, различни предпочитания, човек. България, просто България. Да се затова нататък. Продължаваме с нашето интересно пътуване. Сложили ленти, за някой ги скъса, за да не може да се пресича нелегално, което е сериозен проблем тук, но хората се пресичат. Накъсали са ги и се пресичат. Това, за да мога да видиш трамвай отзаде. Време е, за да се провежда. Между другото, тролейбус 11 вече към, не съм сигурен, но вече май е изцяло или частично към депо Надежда, тролейбус 11. Което, защото видях една от новите школи на 11-ката вчера или завчера. То в Искър ли? Да. Все пак остават 2, 4, 5, не, 2, 4, 5, да. 5 е към това напълно, също. 8, 9, 9 не. И 11. А не 11, точно 11 сме. Ми да, това са пак са доста линии. Пълнеш между другото го поддържат. Мисля, че е изоставена спирка, но не. Багер? Това ще донасят нови трамваи. Ще гледам, че багер почиства релсите. Да. Аз ще донасят нови трамваи някакви. Точно, нали, скоро време ще доставят. Те задумам между релсите, които ще ни доставят. Да.
тука. Да, те ще минат от това иска. Откак ще чистят от тука. Няма да минат от това иска. Какво? От иска ще минат. Какво иска? А тогава защо чистят тука? Не знам. Може би някакви съси. Имаше байер, който чисти релсите. Предната секция просто полудяла. И малко по-качествени релси. Точно такива релси, като такива панелки на такъв трамвай с едно. Не точно тия трамваи, тия на това място. Просто на подобно. Това нещо е станало. Какво има? И тук са ограта няма. Там има и на кон. Верно 12. А то до къде ходи? Кой? Този. До Бежа. Това щитица, мисля, че съм в 11. Навик, човек. Навик. Ой, Бела, следва ли? О, Бела, чао. На Връбница. И ще слезнем на Сливница. Що? На Сливница? Чакай, как на Сливница? На метрото. Точно там и съм се. Ма, не е метростанция Сливница, а Бела метростанция. Добре, са тая. Аз точно там мисля слезем. Нали Сливница там, бе? След завоя. След завоя в Бела, преди това е в Суши. Бъркаш го. Това е странно. Слушай, че Сливница там. Нали метростанцията е над земята? Да. Не, стой. Сега малко ще минем оттам, ще покажа за какво говоря. Имаш преди за метростанция? Чай, аз мисля слезем на метростанцията след онова, след Грубишка. Да. Ама да пусна, мога да види това, което аз виждам. Как се движи предните секции, как се движат. Да, това е проблем. Видя да го снимам няколко пъти, не се вижда. Сега се виждат, да. Там е толкова близо до бордила. 500 и нещо е зад нас. Не. 503. Тук помня колко пъти с трамка аз се движил към баба ми по тия релси с пушестицата. Точно тия релси. И Аз това искам да... от тогава до сега не са го ремонтирали, така че... И тогава колко ти е било по-такъв сравнително равен, който са... Виж как тия релси всяка са направили точно за трамка. Виж как е точно се 929 човек. по 11 вече. А, да. Чакай, забравя. Това, че за всеки трамкар се вдъхновява. Нищо пак 929 ми е любимия. Защото
Защо ти любим 9? Не знам. Първоначално ми беше 506. Да, много ми кайфеше. Помня едно от първите видеа с транспорт. Още когато бях вибрал. Моето най-първо видео беше даже това. Аз така и не го качих това видео, ама прекарах няколко часа возейки се на... Няколко часа? Возейки се на трамвай, да, сам. Трябваше да съм с вас, с Макс, ама вие решите да отидете с диско в Икеа, да правите глупости, затова аз отидох сам. Макс се фука, че е най-големия фен на трамваите на българския транспорт. Две неща. Говорим зад гърба, играем ми се. Това са три неща. След тая. И отида на Икеа, вместо да дойде с мене на трамвай. Така че после да не ми кажа, че нещо да ми вини това, че... После да не ме сочи с дебел пръст. Останък може ли? А? Останък може ли? Особено Макс. За Макс мисля, че да. За Макс съм почти сигурен, че да, защото аз ходя много често на песи и на летището, което със сигурност не го прави много щастлив. Ама какво ми се подиграва на мен, че не... Само едно нещо. Какво ми се подиграва, че не уважавам българските трамваи? Той е фанатика. Единствено Той едно мрази. нещо казах. Той мрази песите. Единствено аз съм казал само сега сетих едно нещо. Че понякога си странен. Според мен е така. Това си е така. Ми да. Следно ме очаква да се обиди от факт. Стая. Сега се казваше транспорт. Да, всички ме разпознават с това име, обаче... Името ми аз си е... направих друго име. Името ми е едно есе. Бе Владислав БГ, човек. Какво? Хубаво е. Кратко е. Кратко е. Различава се от другите. Вози пътници на квартал Триъгълник. Значи намирал съм само един, който... Ако не е отишъл за мляко. А? Ако не е отишъл за мляко, баща ми. Бе, ние ще говорим ли нещо свързано с видеото, или пък аз ще снимаме, ние ще си говорим рандом неща. Да, по-скоро за рандом неща. Да. И ще добяваме вкъщи. Може? Не знам, защото нещо не ми се харчат пари, а... Нещо вкъщи има храна, не? Много сготви нещо. Ще намерим. Помогай да ядем китайски. Да ходим на Македония. Не знам. По-скоро в къщата ти, защото Видим ли нещо? става топло после. Много горещо и трябва да имаме някакъв климатик. Ние мога да нямаме спагети за това. Може да вземем реално китайска, да отидем до къщата и Да, това е. седим там. Това ще направим. Айде. Ще да скочи да кажа. Ами днес сме видяли също всички такива. На всички модели. Днес всички модели. 4 най-хубавия беше последно. Сме видели 916, Който осмицата, е най-малко интересен. 933, в който сме в момента, по шестицата, 929 преди малко в 11 и 934, който е последният от този модел, който видяхме тук. Тук стоят църква. Ние подред ги хванахме. 916, 933, 9... Не са подред. Трябваше да фанем, това трябва, за да се подред, това трябваше да е 929 и онес, който се разминахме, трябваше 933.
Как е новата камера? При мен е падна. Малко А ти остана. перфоратори от жълтите валидатори. Помня първият път да ми среща с такъв, беше в един Икарус. На единицата беше първата среща с сините валидатори и помня... Мене последната беше с Икарус. Жълт. Системата се тества 25 години. 25 години пише. Да, нещото... не системата се тества 250 години, се пишеше. И това защото беше юбилея на София 250 години. Са 250 години, верно ли София била на 200? Тогава беше 2020. Така че, приблизително погледнато... Може би имат не съм сигурен. София да е столица. Да, не. София столица. Не мисля, че... Но ясно, че самата София тя е древен град на практика. Не мисля, че е толкова много. София на практика древен град. Освобождението е преди там 100 и нещо години. 150 някъде години. Освобождението на България. Да. А веднага след освобождението София става. Не, 79-та става столица. Не е веднага след освобождението, но ние преди 79-та не сме имали никакво управление, така че... Да. Ето сега не става. Нищо, поне тъй като системата беше много бърза в началото, билетите бяха безплатни тогава. Тази система не работеше на практика. Не се можеше, защото аз бях с карта билет, но можеше да си ги хъба от билетите. Защото системата не работеше. Що е? Защото такива не беше това. Има и на кон. Видяхме... Има и на кон по 11. Motion бяха веднъж с трамкар по шестицата преди само 10 години тук. Снимаха линия 6. Това какво се случи с InMotion. Те след видеото им си Каруса и новите Шкоди през 2022 или 2023 изчезнаха. Бяха готини обаче, за съжаление ги изчезнаха. Гробищата. Доста буклук, което е лошо. Тук има нещо изоставено, макар че има коли. Его метрото. Аз мислех и тук да слезнеме, защото мисля, че Сливница ни е тук. Ама няма ли да ни е по-удобно ние да го вземем този трамвай до последната спирка и с него да отиваме до Македония? Трябва да го снимам. Това е от най-тъпите според мен места, защото е много зле тук, заради метрото е така. Трябва метрото да е под земята според мен. Че това са ни от най-уникалните станции. Ще стигнем. Отидем отпред да го снимаме как тръгва. Човек, този трамвай е красив. Може би един от най-хубавите. Да гледай вратата как е стъклото.
Що бе? Какво е странно? Отгоре по различен начин, отдолу. Долу е леко. Но силно се сменя леко. Смолено се. Какво имам от хубавите релси? Как стигнахме до обеда, бе? С трамкар по шестицата. Какво по-хубаво нещо? По-хубаво нещо от трамкар на шестицата, а? Кажете ми, драги господа. Ами това беше за днес, скъпи приятели. Благодарим ви. Моля ви, сигурно ще е няколко дни по-късно, когато го кача това видео, защото вече днес качих 916 по това. Така че беше ми приятно и благодаря.